Здравейте, аз съм доктор Марио Янакиев и е време да започнем имунопрофилактика на нас и на децата ни. Препоръчвам само природни продукти. Имунокитс отговаря на тези условия, съдържа най-добрите билки, които кореспондират с крехкия имунитет на децата ни. Как се приема? Всеки ден през първия месец, през третия месец, всеки ден без събота и неделя, следват 20 дни почивка и повтаряме 3-месечния цикъл. И така от сега до Великден. За по-големите деца и за възрастни препоръчвам продукта Имунобуст, създаден по специална формула от лекар. Вижте какво съдържа Имунобуст. Хондроитин сулфат, черен бъз, кръвен здравец, гъбата шиитаке, витамин С, бабени зъби, маточина, коприва, цинк, селен и витамин Д. Схемата е същата. През първия месец се приема по една капсула, всеки ден, през втория и трети месец всеки ден по една капсула, без събота и неделя. И така достигаме до моя трети продукт Интуитива, който е също природен продукт и е по специална рецепта. Кога да използваме Интуитива? Съвместим ли с другите ни продукти? Моя опит от изминалия сезон е, че Интуитива е изключително ефективна при остър вирус и при контакт с болни деца или възрастни. Нещо повече, Интуитива може да се дава и профилактично един път на ден, заедно с Имунокитс при много тежко и често боледуващи деца или Имунобуст при често боледуващи възрастни. Бъдете здрави!